Очакванията за добра реколта от пшеница в Добруджа могат да бъдат провалени заради климатичните условия. Ежедневните валежи са предпоставка за развитието на болести и неприятели в житните растения. Високите температури плюс съчетани с падналите валежи създават предпоставка за болести. И в момента се намираме на едно произволно избрано поле край Добрич. И това, което виждам, имаме септория, имаме ръжди, имаме брашни стъмана и съответно повреди от житна пиявица на това поле конкретно. Това означава, че болести, които се развиват в момента, ще оскъпят ще оскъпят себестойността на продукцията. Значи в момента аз не познавам земеделски производител, който да не е пръскал 2 пъти с фунгицид. От една страна влагата помага за повишаване на добива, от друга страна имаме оскъпяване следствие на заболяванията. Въпреки очакванията за добра реколта, ако валежите продължат и по време на жътва, това неизбежно ще се отрази върху качеството на зърното. В момента на европейските борси вече са излезли офертите за пшеница от новата реколта – 200 евро за тон. Цените на зърното в Черноморския басейн зависят както от климата, така и от политическата обстановка в Русия и Украйна. Ако падне цената на пшеницата, ще падне и цената на хляба, но аз не очаквам да падне цената на пшеницата. Очаквам да тръгне някъде около 320-340 лева за тон. Като имам предвид, че миналата година тръгна на 320 и падна на 270, след това се върна нагоре. Може би едни от високите цени, които се постигнаха на вътрешния пазар, бяха 380-390 лева. Това бяха най-високите за пшеница с добри показатели. Според Петър Димитров е рано за прогнози, защото процесите са твърде динамични. Очаква се добра реколта, но докато тя не бъде прибрана и не се видят показателите и добивите, прогнозите си остават само на думи. Въпросът е, че докато не приберем реколтата, е рано да говорим за цена и за прибрани количества. Обикновено по това време имаше предходни години, се е случило суша в Русия, суша в горещи вълни в Съединените щати, по време на жътва се случва в Европа да вали в някои райони. Така че цената ще се определи след като приберем реколтата. Все още е рано да говорим, очакваме хубави добиви, това може да кажем, като не се ангажираме с конкретни цифри и съответно качество. Ако имаме една жътва, при която има чести валежи, това ще свали хектолитъра и ще влоши качеството. Така че всички приказки, че имаме добра реколта и високо качество от сега, са малко рано да ги коментираме. След малко повече от месец в Добруджа предстои да се ожънат 1 236 000 декара с пшеница.